Здравейте всички отново, аз съм Миро. Тук съм с моето семейство или поне всъщност част от него. По-голяма част от семейството ми сме тук вече. Това е невероятна радост, привилегия за нас да имаме това време на този лагер, да бъдем с вас, най-вече, да бъдем заедно. И ние ще бъдем цялата седмица тук и ще се радваме да се срещнем с колкото се може повече хора от вас, да общуваме, да прекараме време заедно, защото това е важно за нас като семейство. Надявам се, че ме разбирате правилно. Това е важно за нас. Ние за това сме тук. Нищо, че ще имаме някои определени отговорности през това време, но ние сме тук, за да се насърчим, за да вземем това, което Бог иска да ни даде, а много от това, което Бог ни дава, ще ни го даде чрез вас. И за това за мен е удоволствие. Казвам това с уважение към всеки един от вас, за това, че сте тук. Затова също няма да ви питам дали сте готови за Божието Слово. Бих счел това за обидно да ви попитам, защото вие вече сте тук. Когато Трайчо каза, че няма да има чалга на този лагер, няма да има кражби и какви там неща, някои хора излязоха и считам, че останаха тези, които наистина са гладни за Божието Слово. Надявам се, че аз просто не съм разбрал правилно движението на тяхното тяло в този момент. Бог е чудесен. Амин. Привилегия е да бъдем заедно и да му се покланяме. Темата на тази нова вълна е излез. И аз мисля, че има много неща, които ще излязат през тази седмица. Има много неща, които ще се случат и това ние ще разпознаем като излизане. Някои, всъщност всички ние сме излезли от някъде, за да дойдем тук. И вече сме изпълнили този призив. Също така не забравяме това предупреждение, че ако има неща в живота ни или в действията ни, в поведението ни, отношението ни през тази седмица, може и ние самите да бъдем помолени да излезем от някъде. Независимо от това, че вече сме влезли с определена цел. Темата да излезем е доста обширна и аз ще се опитам тази вечер просто да поставя едно начало. Надявам се то да е добро. Също така се надявам то да е достатъчно предизвикателно за всеки един от вас. И считам, че всички ние ще бъдем предизвикани тази вечер. Много ми хареса тази последна картинка, която пуснаха нашите приятели тази сутрин в социалните мрежи. Готов ли си? Тази вечер може да промени живота ти завинаги. И аз вече виждам моя живот да се променя. И имам намерение това да не е просто за тази вечер. Това да остане завинаги. Това имам предвид под предизвикателство. Надявам се също така да разбирате, че темата излез не е произлязла просто от нечие остроумие или човешко хрумване. Това е тема, която присъства изключително много в Божието Слово. Няма да събирам допълнителни точки за себе си, като кажа, че може би това е една от темите, които много ми харесват, но ще започна така. Спомняте ли си, когато Соломон застана пред Бог и Бог му даде възможност да поиска нещо. И му каза, каквото и да поискаш, ще ти го дам. Спомняте ли си този случай? И тогава Соломон в молитвата си изрази своето желание, говорейки на своя Бог в този твърде специален момент за него, казвайки му така, от всичко, което мога да поискам, това, което най-много напира от мен, това, което изпълва сърцето ми, идва заедно с съзнанието, че съм твърде млад, има неща, които не мога да правя, има толкова много неща, които не разбирам и това ще бъде сериозен проблем, когато трябва да водя твоя народ. И за да бъде или за да бъде по-конкретен в това, което той считаше за важно за себе си, той каза на Бог, това е 3 книга на царете, 3 глава, 7 стих, той казва така: аз съм малко момче и не зная как да се обхождам. В еврейски език, в някои от редакциите на Библията, думата обхождам е заменена с израза не знае как да влизам и да излизам. За Соломон беше важно да знае как да влиза и да излиза. Беше важно да знае как да излиза.
естествено остава въпросът къде да влиза и къде да излиза. Чуйте внимателно, това не е единичен случай. Моисей веднъж стоеше пред Бог и се молеше по същия начин. Молеше се за своя приемник. И неговата молитва изразяваше това негово желание. Нека този, който дойде след мене, да се отличава със следната способност. Да може да влиза и да излиза. Може да проверите това в Библиите си, числа 27 глава. Така се молеше Моисей. 31 глава на книгата Второзаконие, същия този Моисей говореше на народа и част от неговото говорене изразяваше неговото разбиране за това, че е дошъл момента, в който той трябва да се оттегли. Моментът, за който той знаеше много отдавна, че няма да влезе в обещаната земя. И моментът на неговото оттегляне беше съпроводено с разбирането, че дошъл е денят, в който той трябва да отстъпи, защото е загубил способността си отново да влиза и да излиза. Известно време по-късно Халев, един от тези, от които ние вземаме пример, стоеше отново пред същия Бог. Молеше се и имаше тази благодарност пред него. Това беше свидетелството му пред хората, сред които беше и говореше по същия начин. В този ден имам същата сила, също толкова съм силен, каза той, както в самото начало, когато Бог ме избра. И имам същата способност да воювам, да влизам и да излизам. Исус навие в 14 глава, 11 стих. Опитвам се да ви кажа следното. За да можеш да излезеш, първо трябва да си влязал някъде. В контекста и в нашето разбиране, в това, което очакваме да се случи тук през тази седмица, е ние всички да влезем в Божието присъствие. И след това да излезем с определена цел. Но както казах, това не е всичко. Това не е всичко. Защото и ние имаме нужда, като тези Божии мъже, да се научим в определен момент, по определен начин, как да влизаме и как да излизаме. Това е вечерта, в която аз ви предизвиквам. Всички ние да направим този опит да излезем смело. Да излезем смело. Това е заглавието на моята проповед тази вечер. Излез смело. Когато излезем пред нашия Бог, по същия начин, по който го направиха Моисей, по същия начин, по който го направи Халев, по същия начин, по който го направи Соломон, ние заставаме пред него, обръщаме се към него, протягаме ръце към небето, в хваление, в поклонение, в молитва или просто в тишина и очакваме нещо да се случи. Много често можем да оприличим в този момент, като да отидем при Бог с готовност и с желание да получим нещо, защото небето е място, откъдето можем да получаваме, небето е място, където може и да даваме, или посока, в която можем да даваме. Помислете за това. Ние искаме да получим Божието присъствие. Искаме да получим изцеление. Искаме да получим надежда. Имаме нужда от вяра. И всичко това са неща, които идват от небето. Също така трябва и да даваме. И това, което най-често се опитваме да даваме, са нашите тревоги. Нашите болки. Нашите притеснения. Всичко онова, което ни кара да се чувстваме дискомфортно. Бог ни е обещал, че ще вземе тези неща. И когато му се доверим, Той наистина ще ги приеме, ще ги поеме от нас и живота ни като че ли ще олекне. Колко от вас мечтаят да имат малко по-лек живот от този, който волите в момента. Но има още нещо, което даваме. Даваме нашето хваление. Даваме нашето поклонение. Даваме нашата почит на единствения, който заслужава. Небето е интересно място в нашия живот. И аз съм сигурен, че за всеки един от вас небето през тази седмица в определен момент ще се отвори. И това ще бъде онзи ключов миг в твоя живот, част от твоето посвещение, когато ти ще имаш възможност да дадеш нещо много ценно и да получиш нещо безценно. Затова моят призив е, когато дойде този миг, излез смело. Излез смело и го направи. Приготвил съм ви две истории.
две истории от Библията. Две истории на две жени, които бяха точно толкова смели. Смели да излязат срещу Исус Христос и да не се откажат до последно, докато не получат това, което искаха. Истории, които говорят за вярата на две жени, истории, които говорят за непримиримостта на две жени, истории, които погледнати по този начин могат да объркат до известна степен вярването ни. Признавам си, правят го с мен самия, докато аз ви говоря. Първата история е в Евангелието от Йоан 2 глава. Тя започва така. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска. И Исусовата майка беше там. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И третия стих: и когато се свърши виното, майката на Исус му казва: вино нямат. Когато се свърши виното. В света, в който ние живеем, виното свършва. Направило ли ви впечатление? Виното свършва. А виното може да е надеждата ти. Виното може да е вярата ти. Виното може да е търпението ти. Виното може да бъде твоето желание. Света, в който живеем, ни причинява тези неща. В един определен момент всичко това може да свърши. Когато виното свърши, когато твоята вяра, надежда, търпение, сили, желание за живота ти, във взаимоотношенията ти с Бог, за работата ти, за ученето ти започват да свършват, тогава идва деня, в който ти разпознаваш тази нужда, заставаш пред твоя Бог и казваш: виното свърши. Виното свърши, какво да правя? Имам нужда от още. Имам нужда от нещо повече, от нещо по-различно. Имаш нужда от някой, който да дойде да задоволи тази твоя нужда. Защото ние не обичаме да сме нуждаещи се твърде дълго време. И когато отидем при Исус и му кажем: виното свърши, също така както тази жена, неговата майка, направи, ние очакваме отговор. Очакваме някакво решение. Историята продължава. 4 стих, Исус и казва: какво общо има между мене и тебе, жено? Какво общо имам аз с тебе? Часът ми още не е дошъл. Поставете се на нейно място. Може би на някой от вас няма да му е толкова трудно. Защото твърде дълго време си излизал пред Исус, говорил си му за това, което е свършило в твоя живот и не си получил отговор. Дори нещо повече. Останал си с впечатлението и с усещането, като че ли Бог не го е грижа за тебе. Исус каза на майка си: какво общо имам аз с тебе? Часът ми още не е дошъл. Има нещо, което не разбираш. Не е времето сега. Според небесния календар не е денят, нито часът, в който чудесата трябва да започнат. Това е отговорът, който тази жена получи. В желанието си да придобие нещо повече, да види нуждата задоволена, тя трябваше да чуе този отговор от собствения си син. Трябваше да чуе този отговор от своя Господ. И това, което ме удивява, това, което истински ме предизвиква в този момент, е свързано и с моето разбиране, че Бог е суверен, Той прави това, което иска, това, което реши, и никой от нас, никой по никакъв начин не може да го накара да направи каквото и да било нещо. Но тази жена продължи напред. Следващия стих ни говори за това, че тя отиде при слугите, чу този отговор, отиде при слугите и им каза следното: каквото ви каже, това направете. Надявам се да обръщате внимание на развитието на тази история. Отговора на Исус Христос е странен. Мария очаква решение. Той казва, че няма никакво намерение и не е имал никакво намерение да се занимава с този въпрос. Обръща се към нея твърде обезкуражително, по начин, по който ако някой се обърне към нас, ние ще бъдем само на една малка крачка от това да се откажем
и да си кажем следното. Не е Божието време, не трябва да се занимавам. Една жена, която със сигурност не разбираше естеството на Бог, със сигурност не разбираше Неговото време, но имаше нещо, което бе дълбоко в сърцето й, което не й попречи, а напротив мотивира я да излезе смело към Исус Христос. Разбирането откъде може да дойде избавлението. Разбирането откъде може да дойде снабдяването. И затова вместо да спори с него, вместо да му се оплаква, вместо да се опитва да го убеждава, тя се обърна към тези, които също очакваха решение за тази нужда и им каза с вяра, това, което той ви каже, това сторете. Това не е времето. Решението може би е различно. Бог е суверен, сам може да решава, но в своя суверенитет и своето величие понякога Той може да остави мене и тебе сами да дадем решението. Сега не е времето. Бог няма нищо общо с това. Но вярата в сърцето на една жена крещи толкова силно, защото тя е готова да се протегне с ръка и това, което е определено за едно бъдеще време, да го грабне оттам и да стане реалност сега. Това, което Той ви каже, това сторете. Исус Христос като че ли действа съгласно нейната вяра. Като че ли променя мисленето си. Като че ли променя намерението си. Обръща се, вижда всички тези делви, които бяха там приготвени за това празненство и бяха празни. И това, което казва, е всички те да бъдат напълнени с вода. Исус Христос се задейства. Защото тази жена имаше вяра и желание да промени времето. Излез смело. Исус Христос не направи това, което мнозина биха направили, да се обърне към някой и да го изпрати до близката бакалия и да му каже да купи една бутилка вино. Не, Той каза просто, ето, дайте ми всичко, което може да бъде напълнено. И го напълнете. Дайте всичко, което имате. И го напълнете. Исус Христос не е този, който, когато излезеш смело към Него, ще те прати да отидеш да си купиш от това, от което се нуждаеш от някъде другаде. Той ще поиска от тебе това, което имаш. Това, което си готов да му дадеш, за да може да го напълни. Всички делви бяха напълнени. И тогава, когато това нещо се случи, тогава, когато викът на сърцето на тази жена беше чут, времето беше променено, нямаше повече оправдания. Това, че Исус Христос застана и каза, нямам нищо общо с тебе, времето ми не е дошло. Вярата на тази жена промени ситуацията. Вярата на тази жена промени времето. И когато делвите бяха напълнени, всички видяха и макар без да разбират, те станаха участници. Те претърпяха това невероятно чудо, което вярата и смелостта на една жена предизвикаха. Друга история, подобна на тази, ни разказва за една майка. Матей 15 глава, чета ви от 21 стих. И като излезе оттам, Исус се оттегли в тирските и сидонски страни. И ето една ханаанка излезе от ония места, извика, казвайки, смили се за мене, Господи, Сине Давидов, дъщеря ми зле се мъчи от бяс. Тази жена имаше нужда. Словото казва, Библията описва тази нужда като твърде тежка, твърде голяма. Дъщеря й зле се мъчи от бяс. Сега аз мисля, че всеки човек, който е мъчен от бяс, ще изглежда зле и ще се чувства зле и всичко това ще бъде зле. Но тук специално се обръща внимание на тази ситуация и тази жена излиза към Исус. Обръща се към Него с желание тази ситуация, тази нейна нужда да бъде задоволена, ситуацията да бъде променена. И Исус продължава като че ли по същия начин. Спомнете си историята. 23 стих, но Той не й отговори нито дума, казва Божието Слово. Жената отиде при него с твърде голяма нужда, нещо, което беше част от нейния живот, тормозеше твърде дълго време,
собствената и дъщеря е в тази ситуация. Тя отива при този, който може да промени това състояние, този, който може да даде решение, и той стои и мълчи. Колко от вас са изпадали в подобно положение? Спомням си за всеки момент, в който отивам при Бог, очаквам нещо, очаквам отговор да или поне отговор не, но всичко, което получаваме, е мълчание. И това може би е най-тежкият от всички възможни отговори, защото не знаеш какво да правиш. Не знаеш на къде да тръгнеш, а ние така сме учени, така искаме да не правим нищо на собствена глава, да не предприемаме крачки или стъпки, които в един момент могат да се окажат грешни. Затова искаме да чуваме, учим се на това да чуваме, да разпознаваме Божия глас, да разпознаваме Неговото водителство и когато отидем при Него, очакваме Той да ни каже. Да, естествено, всички копнеем за положителен отговор, но ако не е положителен, поне да е не. Да знаем, че има време, в което трябва да чакаме. Искаме да знаем колко е това време. Искаме да знаем каква е Неговата идея, какъв е Неговия план. Тази жена имаше изключителна нужда. Изправи се пред Исус Христос и Той ни каза нито една дума. Всичко, което тя получи в този миг, беше мълчание. И това не е всичко. Там бяха и учениците. Спомнете си за всеки миг, в който сте се изправили пред Бог, не сте чули нито дума, не сте получили отговор, тогава сте отишли при вашите приятели, при други вярващи хора, тези, които очаквате да ви подкрепят, споделяте своята си нужда и тогава учениците на Исус Христос отиват при същия, отиват при Христос и започват да го молят да ви отпрати. И учениците дойдоха и му се молеха, като рекоха, отпрати я, че вдига твърде много шум. Писна ни да ни занимава само със себе си. Нима другите нямат нужди, нима ние нямаме грижи. Исус Христос мълчи, а добрите ученици работят срещу нея. Не казвам, че специално приемат време за молитва, тази нужда да не бъде разрешена, но вижте, винаги има от тези ученици, които не могат да те разберат, не искат да те разберат и със сигурност не искат да са на твоя страна. Те молеха Исус Христос да я отпрати. А той в отговор каза, 24 стих, аз не съм пратен, освен до изгубените овце на Израилевия дом. В първата история, когато Христос отговори на своята майка, той каза, какво общо имам с тебе, часът ми още не е дошъл. Проблема беше времето. Не му беше времето сега да се случат тези неща. В тази история проблема е различен. Проблема са хората. Ти не си от правилните хора. Ти не си готов. Ти не си избран. Затова нямам намерение да ти обърна внимание, защото не съм изпратен при тебе. Това на практика означаваха думите на Исус Христос. Учениците бяха твърде настоятелни, за тях грижата беше повече за традицията, повече за политиката, повече за това, което организацията е решила. Тя си има собствена политика, тя се занимава с определени неща, с други неща не се занимава. Надявам се никога да не сте страдали от подобен тип отношение, но ви казвам, ако ви се случи, излезте смело. Не се карайте с тях, защото тази жена не се скара с никой от тези. Тази жена не счете за необходимо да започне да защитава каузата си, да започне да се оправдава. Това, което тя счете за необходимо, беше да продължи да излиза към Исус Христос. И както историята продължава, 25 стих, тя дойде при него, кланеше му се и продължаваше да го моли, като му казваше, Господи, помогни ми. Всичко, което правеше тази жена, е да продължава да излиза към Исус Христос смело. Продължим да четем, виждаме, че
Исус Христос продължи да отговаря в тона на това, което беше започнал да говори, за това, че е изпратен до децата на Израел, а не до такива като нея. И тогава и каза, виж, разбирам твоето желание, но не е прилично да направя това, което искаш. Също така, както не е прилично да се вземе хляба от децата и да се даде на кучетата. На кученцата всъщност. И това вече звучи обидно. Първо не обърна внимание. Второ каза и директно, че според неговия план сега не е време да се занимава с нея. И след това индиректно я нарече куче. Съжалявам, аз казах, това са истории, които до известна степен объркват нашите вярвания, моето вярване. Аз не съм свикнал да мисля по този начин за моя Господ. Но това са неговите думи, това е начина, по който той изрази определено отношение към тази ситуация. Не съм толкова смел да си мисля, че моя Господ има такова отношение към хората. Затова казвам, той изрази определено отношение в тази ситуация, към тази ситуация. А всички ние трябва да си признаем, че когато дойде някой при нас, или ние отидем при някого и получим същото отношение, всичко, което се случва, е да се обезсърчим и да сме готови да се откажем. И да започнем да придобиваме този комплекс за малоценност, който започва с "за нищо не струвам". Бог не го е грижа за мен, Той не се интересува от мен, нещо ми липсва, сигурно някъде съм съгрешил, сигурно има нещо, в което съм сбъркал, Бог ме е отхвърлял, Той и така нататък, и така нататък. 28 стих, всъщност 27, а тя рече: "Така е, Господи, но и кученцата едат от трохите, които падат от трапезата на господарите им." Тогава Исус в отговор и рече: "О, жено, колко голяма е твоята вяра! Нека ти бъде според желанието." И дъщеря я оздравя в същия час. Когато дойде мигът, в който обезсърчението вземе връх, защото чувстваш, че не ти е обърнато внимание, не си получил отговор, не си чул думите, които искаш да чуеш, почувстваш, че никой не го е грижа от тебе, никой не го е грижа за твоя проблем, никой не просто, че не дава решението, от което се нуждаеш, но дори не иска да разговаря с тебе за това нещо. Придобиваш усещането, че си недостатъчен, че си недостоен, придобиваш усещането, че като че ли нещо ти има. Това е мигът, в който, както в първия случай с майката на Исус, ти си просто на една малка крачка от това да започнеш да се оплакваш. Тази жена направи нещо различно. Тя се обърна към Исус Христос и се съгласи с Него. Каза: "Така е. Нямам нищо против да ме наричаш куче. Нямам нищо против да ми мълчиш. Нямам нищо против да имаш специални неща за други хора. Но ако има нещо, което е съвсем малко, дори като трохите, които падат от трапезата на господарите, това е нещото, което искам." Така е, съгласна съм с всичко до този момент. Нямам никакви претенции. Майката на Исус по-рано беше съгласна с Божието време. Да, така е, но знам, че ти можеш. Затова тя отиде при слугите и каза: "Каквото ви каже, това направете, защото Той е, който може, няма никой друг." Протегна ръката си и нейната вяра беше готова да промени времето. Вярата на тази жена беше готова да промени нейното собствено състояние и всичко започна от мига, в който тя застана и каза: "Така е. Нямам абсолютно никакви претенции към начина, по който ти гледаш на мен. Ти си Исус Христос. Ти си този, който може да го направи. Всичко, което искам от тебе, е също толкова малко, като трохите, които падат от трапезата на господаря. Защото и кученцата могат да се нахранят с тях. Защото трохите, колкото и малки да са,
са достатъчни да задоволят моята нужда. И Исус Христос се обърна към нея и каза: о, колко голяма е твоята вяра. Това, което искаш, нека да ти бъде според желанието. И дъщеря оздравя на мига. Нека да ти бъде според желанието. И дъщеря оздравя на мига. Една жена, която беше готова и промени времето. Една жена, която беше готова и промени начина, по който самият Исус Христос гледа на нея. Един човек, който е готов днес да застане, да излезе смело пред Исус Христос и да каже следното: да, разбирам, че това не е времето. Всеки ми казва така. Лекарите говорят така за моето състояние. Разбирам, че трябва време нещата да се променят. Обаче знам, че ти можеш. И дори всичко да крещи срещу мен и моята ситуация. Знам, че ти можеш. И искам това, което обикновено се случва един ден, или някой ден, или един бъдещ ден, да стане сега. Духът на Господа ме е помазал, за да проглася благоприятната Господна година. Сега е времето, когато Духът на Господа може да е върху тебе, за да започнеш да прогласяваш това, за което мислиш, че не си готов. Духът на Господа може да е върху тебе по същия начин, както беше с Исус Христос. Чуйте, пророк Захария мисля, че 12 глава говори за онзи ден, в който слабите измежду Божиите хора ще станат като Давид. А тези, които са Давидовия дом, или тези, които вече са като Давид, ще станат като Бога, ще станат като Божият ангел. Мигът, в който излезеш смело към Него и поискаш нещата, които тежат в сърцето ти, поискаш смело, без да се отказваш решението на твоята нужда, е като това да чуеш, да видиш изпълнението на това пророчество, което казва: в последните дни ще излея духа си на всяка твар. И понеже ти е писнало да ги чакаш тези последни дни, днес е времето, в което решаваш да поискаш тези последни дни да станат сега. И говоря не за последните дни, а говоря за изливането на Божия дух на всяка твар. Защото си излязал смело, по същия начин като тези жени. Може да не си перфектен и го знаеш. Може да не си готов. Може да не си избран. Може никога да не стигнеш до този микрофон. Или до който и да е микрофон. Може никога да не се качиш на сцената. Може да считаш себе си за недостоен, за това да отидеш като Давид и да поваляш десетки хиляди. Ти просто може да не си избран за това. Спри да се бунтуваш. Спри да оплакваш съдбата си. Застани като тази жена и кажи: така е, Господи. Така е, Господи. От трохите, които падат от небесната трапеза, това е, което мога да имам. Това е което може да получа. Това е всичко, което искам. Защото дори трохите ще бъдат достатъчни за задоволяване на твоята нужда. Дори трохите ще бъдат достатъчни за това желанието ти да бъде изпълнено. Може до края на дните си да не видиш с очите си изпълнението на Божиите обещания по същия начин, както мнозина от тези, за които говори главата на героите на вярата в книгата Евреи. Но понеже погледът ти е винаги към Исус и не се страхуваш, не се срамуваш да излизаш смело срещу Него, не се срамуваш да признаваш собственото си състояние, да считаш себе си наистина като на един, който не е избран за тези специални неща, но трохите от Божията трапеза могат да бъдат за тебе. Да бъдат напълно достатъчни за задоволяването на твоята нужда. Защото същия този Бог е също толкова добър, е също толкова непреклонен, като в ситуацията на тези две жени. И както по-рано казах, това не са единични случаи.
Давид беше един от тези, които много по-рано постави този пример. 91-и псалом започва последния начин, който живее под покрива на Всевишния и той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. И всички ние, които се опитваме да разбираме този вик на сърцето на Давид в този момент, може би схващаме, че погледът му беше насочен към онова специално място, което беше отредено само за една твърде ограничена група от хора в Стария Завет. Мястото на непосредственото Божие присъствие. Там, под сянката на Всемогъщия. Светая светих, където беше ковчега на завета, където онези херовими бяха разпрострели крилата си и правеха сянка и защитаваха умилостивилището. Там можеше да влиза само един човек. Това беше старозаветната опитност. Давид обаче не беше доволен от толкова. Той искаше повече. Сърцето му беше твърде разположено към неговия Бог. Желанието му за повече, желанието му да има повече беше твърде голямо. Така, защото той желаеше тази близост, имаше тази смелост да излиза смело към него, за да получи непосредственото присъствие, което Бог беше отредил за едно по-късно време. Бъдеще време, наречено Новият Завет, където личните отношения в святото Божие присъствие са възможни за всеки един от нас. Време, в което ние получаваме дори трохите от небесната трапеза и знаем, че Бог се е погрижил за нашата нужда, за това, което ние търсим. Затова Давид, може би, беше наречен мъж по Божието сърце, затова Исус Христос по-късно беше наричан Давидов син. Защото Давид на своето време, със своята вяра, разбираше Новия Завет на Бога и нямаше нищо против да се протяга смело и да го вземе. Завършвам с това. Копнееш ли за съживление в живота си? Готов ли си за мигът, в който небето ще се отвори над тебе? Ти ще можеш да се протегнеш, да дадеш това, което е твърде скъпоценно за тебе и да получиш това, което е скъпоценно, безценно. Дори това да са трохите от небесната трапеза. Вижте, не говоря за някаква способност, която всички ние придобиваме тогава, когато се опитваме да накараме Бог да направи нещо различно от това, което е решил. Не, говоря за състояние на сърцето ти, в което ти си твърде смирен, съкрушен. И нуждата ти е толкова силна, защото нямаш нищо против да продължаваш да излизаш, да продължаваш да искаш. А времето за искане е точно сега. Нямаш нищо против да настояваш. Нямаш нищо против да се протягаш повече, отколкото е обикновено. За да направиш онова по-добро бъдеще време реално за тебе в този ден. За да направиш това, което обикновено чакаш да се случи в края на този лагер, да се случи по-рано. Защото това е за което си дошъл. Да направиш това, което Божието Слово ти обещава за последните дни, реалност в твоите дни. Да направиш това, за което копнееш, да видиш твоите приятели, близки, да го видиш в живота на тези, които са около тебе и страдат. Това, за което може би се надяваш да се случи един ден, да стане реалност сега. Пророк Исаия казва, защото така казва Всевишният и превъзнесеният, който обитава вечността, чието име е светий. Аз обитавам на високо и свято място. Още с онзи, който е със съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирените и да съживявам сърцето на съкрушилите се. Амин. Сега ще помоля хвалението да излязат на сцената. Надявам се, че са достатъчно близо, за да го направят. Защото аз привършвам. Всичко това, което остава, е да излезем. Всички ние заедно. Тази майка, когато получи всички тези ужасяващи отговори на своята молитва, и имаше всички причини да бъде съкрушена, да бъде обезсърчена, да се откаже и да започне да се оплаква,
когато имаше всички причини да започне да мисли за това колко дълго време живее с тази нужда и трябва да търпи този невероятен проблем в своя живот и в живота на своето дете. Вместо да го направи това, което аз ще ви поканя да направите сега. Това не е призив, няма да призовавам някой да излиза отпред, да имаме това време на специална молитва. Това е моето предизвикателство. Божието Слово казва, че в този момент тя отиде и се кланеше на Исус. Тя отиде и се кланеше на Исус. А поклонението е времето, в което всичко онова, което ти си мислиш, всичко онова, което ти можеш да направиш, всичко онова, което ти можеш да кажеш, остава на заден план. И напред излиза това, което самият Господ може да направи. Затова моето предизвикателство е да се изправите сега на местата си. И да имаме време, в което просто да се покланяме. Там от твоята камбанария, от твоята нужда, там където ти е останало единствено викът на твоето сърце, там където вече нищо не чуваш, нищо не разбираш, не можеш да го обясниш и ти е писнало постоянно да даваш обяснение на другите. Там където постоянно ти е казвано, че има време и още не си готов. Сега просто му се поклони. Защото времето на поклонение е времето, в което Бог изработва. Времето на поклонение е времето, в което понеже му се покланеш, живота ти се променя. Времето на поклонение е време, в което твоята вяра може да промени Божието сърце в твоя полза. Времето на поклонение е времето, в което тази вечер ще промени живота ти завинаги. Нека просто да му се поклоним. Всичко това, което се случи, ще се случи между тебе и между твоя Бог. Не между мен и теб, между теб и твоя Бог. Просто му се поклони. Слава на тебе, Боже! Благодаря ти за това специално време. Благодаря ти, че ти си същия. Вчера, днес и завинаги. Благодаря ти, че ти не се отказваш от нас. Благодаря ти за това, че виждаш сърцата. И това е всичко, което искаме да ти дадем. Слава да бъде на тебе, Татко. Ти си толкова велик. Слава на тебе, Боже. Слава.